Здравейте, които гледат това клипче, аз съм Коткон. Тук съм с Bad Boy 2 за 1 и играем Garry's Mod. Fuck you. Чакай, искам да питам. Така. Сега е мой ред. Дано да си щастлива в рая. Така, ще спалня метията пичуе. Кот ми. Добре, това е по-мъчно. Това е едно на интернет. О, това е много як. Сега ще го направя. Кой е това човек? Виждаме някой кътче. Значи хора, се чуете как играем мултиплеер, просто съм перем но... Добре, че, виж. Ето, чизичи. Викай. О, магъцек, точно в главата. Добре, Значи, сега ще видите един много як полет. Скачай на то стол. Кой е? Кой е чисто? Скачай на то стол. Добре, скачай. Пак ще го следвам. Да му сложа още балон. Ще не моите съжи ще бъде. Ще я справя, чакай. Чакай, не мога да я справя. Човек. Дос. Сега, чакай, пукам ги. Съжалявам, аз съм малко болен. Чао! Чао го на колко е. Искам да е стоплинно насочване. Аз се качвам една така. Айде, искам да се кача! Така. Искам да ми сложиш балончета. Слагаме балони! Baby. What на ми? И на мен ми бъдне. Чакай малко. Сега се рева тук, вижте. Да бъде зла. Ами, кончил проблем. Ауто, дисплейдин. Еди колко се каже. Чай, сега трябва да чакаме толкова секунди. Сега ми лагне. Значи, една секунда трябва да чакаме. Айде, сърва се изключи. Не е грешка. Не е бъгнал. Аз пак влизам в сервера тогава. Значи, който иска да влиза да... Чакай малко. Сенсора е на 100%. Да,
Добре, аз ще поиграм в синглплеер, да кажем хората какво става. Компютъра си рочи. Нека, казвай кога ще пускаш сервера, не за много. И сега само ще играя синглплеер, да покажем на хората какво представлява Гаррис мода. What the fuck? Значи хората трябва да чакат и 3 дни. 3 дни! Добре, ето, значи оправи се. Значи Гаррис мода, цъкате Q и тук си има разни неща. Учете тук, изберете си това. И се спамва това. Цъкате и гледа, че вие сте в някаква капсула. Сега тази капсула няма да тръгва. Някой трябва да бута. Добре, значи цъкате отново и се махате от тази капсула. Дигате я и почвате да флайкате с нея. Абале, блоке, влай! Значи, също има една... Нека, значи хора, цъкате отново бутонче да се качите това моторче. Това може да кара по същата и по и карате отново по мотора. Карате си. Сте решили, че искате така да скриете. Ако искате този контрол, да, той е изключен. Мене така бе най-удобно да карам. Искате долу бутонче. Значи с контрола правите така. Тая нужда. Така да не ще разбирайте. Бутонче. Значи тук може да направим едно подводно столче, което веднага ще изплува. Сега значи, например, тук ще умирате вече. Спавайте се на столче и сега че не го на то. Аз не успях една седна, пак не успях. И... I believe what you find. Разделите отново бутонче и излизате така. Значи това, Гаррис мода има много яки неща, например значи с бъто лиците си са откъде, тук няма този красен. И зашкарваме по сушта, взетно готино. И например, и вече ми е омръзнала така. Ще я карачи кола, ти бутонче. Значи ще я карачи колата. Това ще излетите. Ще ме кача. Аре, качай се бе! Бърза бица, качвай се! Мисля, че си бица, но кой не иска да се качва. И толкова се. Сега често би трябва да почина клинични изпитания. Иначе да, си намерих тази игра. Значи да, наистина вече пишете в коментарите на клипа кои игри искате да играя и аз ще ги... Значи ще се направя нещо като giveaway за игра. Значи, който ми даде най-яката игра, ще играя нея да си и ще смея на нея. Например, да кажем, един ми дава Гаррис мод, а друг ми дава Flappy Bird, но аз че Гаррис мода ще ми дава. Първо Flappy Bird е гадно. Не е много яко. Много речко изпущава. Гаррис мода е яка игра, всичко се прави с Q. Ето като това, например, избирайте си Sparks Shell, кой това аз не знам. И аз не знам даже кой. На 5, айде. Така ми ето, това вече не мога да се качвам. Това вече е част на собственост.
И правим така. Добре, дай. След повторите всичко, което се направи. Така. Друго, какво ли покажа, тук се изберете оръжие. Например, искате това. Цъкате, да кажем, 2. Айде. И ето го оръжието. Изберете това и ето ще го оставя. Мърдало е това оръжие, смеляче. И пак е тук. Не, различни начини, аз ще се изберем това. Се правя така. Променя. Така, по-добре. Мана каса. Каса. Я, опять променя. Я вас живе. И да видяме мълчача. Я това не е яко. Значи... Искате да се спавните лява, човек. Дай. Ама трябва винаги да задържите кют. Ох, грозник. Абе, грозник. Какво прави, бе? Моля се направи. Кости. Ако става така, каквата поволечка е следа. И изглеждаше ми грозно. Изглежда голяма. Мисля, че не става с приятели, не? Това пък твоя се знае. Това да нищо живе. А грозно. Патарара. Патарара. Това беше лесно. А това е грозно. Това е грозно. Гадно е. Добре, това е грозно. What's up, listener? Yeah! Стига, Никол стана! Това не иска като биг. Не закачай с мен! Кут! Гъсте! Слушайте. Вот это вот. Слушайте.
направили сте се не, добре. О, това е ужасно. Ха-ха-ха-ха. Czekajcie, słabo, jechać. Zobaczymy, co wybrałem. Chodź. Poskoczył! Okrągłą sztornicę. Dobra. A ja, tanker. Aha, dobra. A jeszcze gramy. Pełno, które to krot. No i to jest miał sobie. Garst mocno. Miał jest. Dobra. Какой на? Кава някой умрял зона. Използваме към баркада, тук се чуем. Глата и така. Ай, аз съм буксирам, а? Искаш ли? Почваме. Ай, убихте. Тома на гума, всичко съм създал. Ония деца мъртви не могат. Ония деца мъртви не могат утреха. Ерор! Яко! Лева! Helikopter, hurra! Я махам ерора. What? What is this? What is this? Мне так много огромный зон, конечно. Yes, это нормальная вещь. Матка размазала. Я кулин. Где мечу карман? Накал. Кто се случва? А там тръгваш. Защо ще? Топ. Значи това ще е за този. Значи това ще е за този клип, да. Надявам се да ви е харесал клипа. Коментирайте го, оценявайте го. Да. Значи, да. Коментирайте, оценявайте, абонирайте за мен.
Ну, сама живешь, направи чувственным путем. Мрак, в целом. What? Крутой. What is this? Хочу взяться. Что за клятва? Если же это. Это... Что такое? Умри. Это мастер сыра. Amiga, надявся на сервіс кліпа. Коментуйте його, оцінюйте його, абонуйтесь за мене. Значить, да. Ну да. Значит, это зершки. Воспринимать скелеты нельзя. Так. И да.